И здравейте хора, и в днешното видео ще играем на Roblox Rivals. Roblox Start, знаете. Последвайте ме в социалните мрежи, влезете в Discord сервера ми и в другото видео ще има нещо много странно. Нека да започваме с играта. Пам-пам-пам. Има нещо от паса. Еба си посоти. Малко бъгваш от записване, да. Да играем с нещо това. Дървото ми пърди, с магарешки уши побити ви. Любимите ми оръжия. Не съм дал никакъв пет на стая, наистина. Не се шугувам. Не се шугувам. Куда се дава пари? Значи... Това се казва джакпот. Удрям джакпота, тия удрят на камък. Абе, брат, тук е, виж как ми бъгва, не и бъгва, Ба... Брат, това е дразнещо. Виж на мен как ми бъгва. Ари, искам и на нея така да и бъгва и да видим кой ще победи, бе. Защо е, брат? Що се с такива игра в Rivals? Ей да играем срещу други. Ай, брат, на хол сразу. Памеца, гъщица. Без да искам. Той вземай той. Разбрали ли комбинация без това? Аре бе, брат, виж как ме бъгва, ще се отдъсам, бе. Майка му, бе, брат. Абе, естествено, бе, брат, не ме... Ето, брат, виж на мен как ми бъгва. Майка му е, брат! Защо? Естествено е, брат. Искам на нея така да и бъква да видим.
И кой ще победи? Естествено, че аз. Баси. Бас на неандерталците са във втора Rivals. Брат. Искам да видя някакъв геймер. Така ще го направя на каймичка. В нея спирам видеото, ако... Брат, не, отивам друга игра. Не знам. Няма да съм да не карам игра, брат. То не е игра, то е лайно. Едно лайно, брат. Дай на пия Лъки Бок. Май се събирате на Коч Парти, как не се напил съм те, бе. Слим, дай ми слим. А не е да гледам тук. Не са таки. Дай някакво на Лъки Бокче. Да, ще там пари. Искам да бъдем толкова грозен. Мога ли? Бът, мога само и това. Слава Бог. Нещо да. Е да бъдем за нови лъки блокове. Така малко спи, така малко. Не спи. 94 спи. What? Хасата отиде. Това добро ли? Хакер. Добре да видим какво там. Три гласа поменят. Добре. Някакъв пас. Не знам. И напишете в коментарите дали искате да си направя Roblox игра. Това добро ли? Не е добро. Ето, да събира малко нещо. Добро гледам. Добре, ще не сме знам. Ето ще мога. Още мога. Ето да гледаме после. Отиваме за други тренировки. Продължаваме. Когато взема този брейнрот, приключвам записа. Ако ви е харесало видеото, абонирайте се за канала. Ако ви е харесало видеото, абонирайте се за канала и от мен. Чао!